стол. Коледа. Това е един от най-големите православни празници. Рождество Христово е светъл празник за всички християни по света. Според Евангелието на 25 декември преди близо 2000 години в Вифлеем се родил Исус Христос. Нека помним народните традиции и песни, защото те са извор, от който все още черпим сила и мъдрост. Вечерта се запава огън, който трябва да гори цяла нощ. В него се слага голямо грушово или дъбово дърво, отсечено и донесено в къщи от млад мъж. Това дърво се нарича бъдник. Колкото повече искри хвърчат от дънера, толкова по-плодородна ще е година. На бъдни вечер, 24 декември, семейството се събира около празничната трапеза, където са наредени постни ястия. Варено жито, ушак, фасул, пълнени чашки с ориз, орехи, сушени плодове и други. На масата са наредени нечетни брои ястия, 7, 9 или 11. Българската традиция повелява под трапезата на бъдни вечер да се слага слама. Според християнските вярвания в тази нощ е роден Исус Христос, влиза до градчето Вифлеем в Палестина. Неговата майка е Дева Мария. Тя родила младия Бог върху сламата в кошарата и после го сложила в яслата, в която имало слама за овцете. На средата на масата се поставя питка, наречена Боговица. В нея се замесва паричка, а паричката е за късмети. Трапезата се прекъдява с тъмян, за да се изгонят злите сили и болести от къщата. Чете се и молитва. Отче наш, който си на небето, свети Твоите име, както на небето, така и на земята. Дай Боже насъщния ни хляб, прости нам дълговете, както ние сме прощавали към длъжниците си. Избави ни нас от лукавия, Твоя силата и славата. Амин. На софрата се слага икона на Богородица и най-напред пред нея се слага от питката и ястията, които не се раздигат след вечеря и стоят цяла нощ. След това всеки получава парче от питката, като пръв най-възрастния, а накрая най-малкия. Най-възрастният мъж в семейството целува питката преди да я разчупи. Хлябът е най-силен на земята, защото най-напред жетата лежи в пръста. После го режат, мелят го, месят го с вода, пекат го на огън, а той трае. Затова е най-силен от всичко. Без хляб няма живот. Хляба се пипа с чисти ръце и пред него лоши думи не се изричат. Да се хвърля хляб е грехота, а паричката в питката е за късмет. Коледният празник продължава с коледуването. Един от най-добрите обичаи на бъдни вечер и на Коледа. Коледарите са само момчета. Те ходят от къща на къща и пеят коледарски песни за здраве и берекет. Коледарите имат водач. Си избират водач. Сваненик. Те ходят от къща на къща и пеят песни за здраве и берекет.
с сушени плодове, кравайчета и други лаши. Бога моли да се роди злато до жито, да го женат малки моми, да го вози колесница, да го вършат врани коне, да го меле воденица, да го месят невестите, да умесят вити колък, да го дадат на коледаре, те да благославят домакина. Ой, Коледе, мой Коледе, дали има до година да мина, кажете дружината бъде! Да бъде! Ой, Коледе, мой Коледе, тебе пеем благословим. Колко звезди в ясно небе, толкова здраве в тази дружина. Колко здраве в планина, толкова здраве в тая къща. За да има до година да мина, кажете дружината бъде! Да бъде! Да ви дали Господ здраве, живот, късмет и берекет, добри ворове, добри корове, добри синове, много овци, много кози. Бог да дари наш стопан и да излезе на висока дела. Дека се дали сребро и злато, мед и масло. Да са здрави и силни момците, още момите. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Разтвори се... Чакай. Отивайте да различайте. Хайде, момичета, Разтвори се тъмно небе с сребърна месечина, с облачета и звездици. Разтвори се на широко, надълбоко. Коледо, златни свещи, пълни пещи, топли питички горещи. Скоро слагайте софрата, че да дойдат всички гости на земята. Че се спусна златна стълба от небето до земята. Ако не е вода, Бога слезне долу при децата. Коледи, Господ всичко ни изпрати, за да няма тази нощ ни бедни и богати. Бълни вече е стана, като чака за рад, веки драна сурова, на дърва ход чудно грае звезда, утре ден Боже със стов. Златен път се ниже през гори и през долини, пътят, който е светъл хиляди години. Идва новата година и на първия ден от гърдина на гърдина се обаче ще сме, от това сме кичи с чушки, пупен и ушал. Спектакълно да наричам, за да бъде всеки
камбари, бели агнета в пожари. Нека всички земни дари да се тръпат на камари, круши, ябълки и жито, сочно грозде, медни. Така, сурвачките са български. Готови ли сме? Сурва, сурва, весела година, голям клас на нива, червена ябълка в градина, жълт мамун на леса, голям гроз на лоза, пълна къща с деца, пълни обори с стока, пълна кесия с пари, живо, здраво до година, до амина. Браво! Изпращаме една година с надежда в новата назличаме. Дано да е като пролетна градина, дано да е с успех наречена. Кристален звън оттеква в нощта, небето се обсипва в искри и пожелаваме си все хубави неща, избъдване на нашите мечти. Да бъде мирна и честита, да бъде спорна и добра, полята да са пълни жито, градините с цветя. И нека сме щастливи да бъдем малко по-добри. Предишната година си отива, а новата с надежда да ни озари. Да бъде по-добра и по-успешна за българския ни народ и нека да я срещнем с надежда, вяра и любов. Честита нова година! Happy New Year! It's Christmas time! Time to have fun! It's Christmas time for everyone! Christmas is near! Christmas is near! A merry, merry Christmas and a happy New Year! Christmas is near! Christmas is near! A merry, merry Christmas and a happy New Year! Приказна жена, литнала в нощта, кончето лети, извънче звъни, тишина лети, белите следи, водят диче почва там, празник най-голям. Хей, звънко пей, сребърно звънче, на света раздолей, ангелско гласче. Хей, звънко пей, сребърно звънче, на света раздолей, ангелско гласче. Хей, приказна жена, пее на света, хиляди звезди, сипят светлини, кончето лети, весел смях е ти, над замръзналата шир, носим се без спир. Хей, звънко пей, сребърно звънче, на света раздолей, ангелско гласче. Хей, звънко пей, сребърно звънче, на света раздолей, ангелско гласче. Хей! Това беше нашето кратко тържество. И сега искам от името на децата да ви благодаря за грижите, за помощта, която оказвате във всяко едно начинание. И дечица,
Какво ще кажете на мама, тата, баба и дядо? Обичаме ви! Лесни сте. Това са най-добрите дечица. Много слушат. Нищо, че понякога има, но то не може без това. Сега идва и най-интересната и хубава. Сега.